Ти направи? О! Вау! Върви ли червеното? Не. Къде? Да, върви. Върви, нали? Всичко е наред. Виж, красива природа. Там е географският свят на... географският център на България. Да? Тук е една малка хижка. Тук това трябва да не е. идем. Значи така, тук имаме домати. Ще ги сложим така. Краставички. Три краставички. Трябва да ги делим. Виж, няма да стане това, като трябва. Но нямаме нож, видеца. Няма нужда. Тук е дива природа. Тук няма нужда от Няма нож, видеца. Следим. Нищо няма, да няма как. We don't have knife. Сиренце от Габрово. Това е... О, страхотно сиренце, нали знаеш? Ето това е един... Това на теб. На мен обаче не знам как ще изядем всичко това. Yes. Това е. Да ти кажа, че... Ей, така. Да. Сега гледай ме. Това е сиренце. Много сиренце. Перфектно е просто, да. Да едем. И тук е студена кафе. Да. Студена кафе. This is my new innovation, ice coffee. Ice coffee. Water and ice coffee. Да. Добре. Хайде, миленче, на здраве. На здраве. Да едем. Това е. Млъкваме, приятен апетит.